Следващия разказ не е вдъхновен от Артър Кларк. Нарича се Подредената стая. Той беше разхвърлен човек. По пода на стаята му се търкаляха безброй тениски. Върху вратите на гардероба бяха закачени дозина ризи, а на перваза се беше образувал малък замък от непрочетени книги, хвърлени монети и забравени дреболи. Камъче от тук, значка от там, споменче от всякъде. Някъде между всичко това, под една завивка, лежеше тя, а той я гледаше тихо и размишляваше. Да, той беше разхвърлен човек, но когато тя беше там, всичко сякаш си беше на мястото. Другият сме озаглавили Апатия. Тя лежи и се взира в тавана, а през отворения прозорец щурците й съобщават, че навън е лято. Не, че й пука и не, че нещо може да промени това колко много не й пука. Въобще не й дреме и за него. Не го обича вече и не си мисли за него. Коства й цялата енергия, за да спре да го обича и да спре да й пука. И не нея никак, ама никак не й пука. Влакът. Всяка сутрин дядо Любчо ставаше рано, правеше си кафе по-турски и излизаше на двора на малката си каштурка, точно в 7 без 15. Всеки делник в продължение на 43 години махаше за довиждане на жена си, която потегляше с влака за работа към близкото градче. Напоследък все по-често забравяше да стане рано и вече почти не излизаше на двора, а когато все пак го правеше, стоеше с чаша турско кафе в ръка и въздишка заседнала в гърдите. Пак махаше, но вече само на влака. Не знам кога за последно сте пътували с влак, но винаги се случва, когато минете през някоя забравено селце, да минете покрай някоя каштурка и оттам да ви маха един мил старец да маха на влака. Помахайте му и вие. Така, следващия разказ се казва Край. И не краят. И можете. Щастливият край не съществува, мислиш си той, докато я гледаш как лежи в леглото до него. Щастливият край не съществува, повтори този път на глас. И по-добре, защото не искаше този момент някога да свърши. Така, следва човекът, който не знаеше какво иска. За разлика от това предишния. Виж, винаги съм бил такъв. Като малък не знаех какъв искам да стана, когато порасна. После изведнъж пораснах, но все още не знаех дали ми се работи тази работа или другата. Дали ми се излиза с тези приятели или по-скоро с онези. Ходи ли ми се на това място или на онова другото. Щастлив ли съм, нещастен ли съм, криво ли ми е немилия. Изобщо какво за Бога става с мен? В целия ми живот е имало само едно нещо, за което съм бил напълно убеден. През онзи зимен ден до онзи асансьор, когато те видях за първи път и реших, че искам да прекарам живота си с теб. Да, това е добро предложение за брак. Така, следващото се казва Ракията, въпреки че пием друго. Не знам дали трябва да кажем нещо за Столично. Не трябва, добре. Така. Харесваме ги. Хубави са, благодарим, че да. Окей. Ракията. Ракията лекува всичко, моето момче, казваше дядо всеки път, когато се връщах разплакан и с ожулени колене, а той ги превързваше. Ракията лекува всичко, повтаряше ми винаги, когато имах температура и ми правеше разтривки. Ракията лекува всичко, припомняше ми дядо при всяко надигане на шето грейнал в широка усмивка. Ракията лекува всичко, увери ме той, след като докторът ни съобщи диагнозата. Не знам дали дядо е искал да ме излъже, но и тази чаша не успя да изликува това колко много ми липсва. Нямаме за цел да ви депресираме, между другото. Надявам се, че го знаете. Ако твърде много сте се депресили, това са последните ни два разказа за вечерта. Да, след това е Миленита, така че всичко ще е окей. Okay. Първият се нарича буквата, която промени всичко. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Обичам те. Обичам я. Така, и последният разказ се казва На времето. Познавахте преди три живота. Първият приключи, когато те срещнах. Втория ми отне ти. Третия пропилях, опитвайки се да те забравя и замести.
четвъртият е прекрасен. Няма нищо общо с теб. Да.